Вижте, а с БСП? Ние определихме профила на този кабинет, нали? Но никога не сме криви, че имаме наши номинации за министри. И аз вече ви казах кои са те и няма защо да ви заблуждавам, че предложението за нов министър ще дойде непременно от министър-председателя Орешарски. Не, избирам да бъда съвсем честен и да ви кажа, предложението ще дойде от нас, но ще се съгласува с министър-председателя. И понеже това съгласуване още не е сторено, не е коректно и към министър-председателя да го поставя пред свършен факт. Възможно е той да има съображение и да не се съгласи и тогава няма да номинираме един от двамата кандидати за министър на околната среда и водите. Господин Местан, вчера срещнахте ли се вече с господин Станишев или не? На мен ми липсва на този етап диалога. От една страна имаме ултиматум, от друга страна колегите от БСП още явно имат нужда от още малко време, за да направят по-пълния си анализ и на базата на този анализ да проведат и официалните разговори с нас. В този смисъл аз продължавам да бъда в очакване. Дори може би събота и неделя също ще остана в София, за да бъда на разположение. Господин Местан, консултациите явно ще се проведат на базата на един окончателен, по-пълен и по-ясен анализ, който ще направят колегите от БСП. Независимо от силната подкрепа, която получихме, ДПС няма абсолютно никакви амбиции за разширяване на властовите си позиции. Движението за права и свободи, предвид на вота, който получи, няма да стане причина за свалянето на кабинета Орешарски. Ние искаме да бъдем част от съгласието за намирането на най-вярното решение. И в този смисъл говорим, че са открити всички опции. И затова помолих с една уточняваща позиция след изявлението ми в сряда, че резервите, които изразих предвид на анализа на ситуацията относно пълния мандат на кабинета Орешарски, не могат да се интерпретират като ДПС произнесе присъдата на кабинета Орешарски, ДПС сваля кабинета Орешарски. Не, всички тези интерпретации са некоректни. Ние с нито едно свое действие сега и от тук нататък няма да дадем основание за реанимиране на други митове, като депесарски шут и така нататък. Обратно, ще изграждаме образа на солиден политически субект, в който може да се има доверие и когато нещата вървят добре и в ситуация на криза. Ние имаме съзнание, че въпреки растящата подкрепа сме на политическа сила въздържането ни от решения, които се полагат на мандата носител, не трябва да се интерпретират като бягство от отговорност, а по-скоро аз ги определям като проява на висока политическа отговорност. Всеки трябва да си знае боя и аз нямам никаква идея да си го надскача.